В уста. В уста. Днеска е ден. Абсолютно все тая кой. Важното е, че вчера говорихме за ордерблоковете, днеска казахме ще говорим за новините, как да ги разчитаме и как да са ни полезни. Така. Първо да вметна, преди да започнем да говорим с мисленето, приемам подигравки от това, че съм се обръснал и приличам на китаец, така където съм ме е хванало слънцето и съм бил с брада и като се обръсна и съм бял точно като сирене. Та вече цял ден така решиха ми се побазикат на моя гръб, така че след 3 дена пак ще имам брада. Така че това е абсолютно излишен коментар, затова искам да го вметна. Да захващаме. Така. Новините са много важно нещо. Това поне е хубавото при нас за Форекса, че на нас новините ни излизат обявяват си ги в сайтове, кога има събития, какви събития, как повлияват. И ние се възползваме от това чрез дадената информация. Ние просто да направим ръката на Бог. Ръцете под газа и край. Просто се дърпаме, когато има новини целия ден. И да има една новина целия ден. Чао! Или, много така по-рядко да стане, ако трейдвате да е преди новината. Не след нея, преди нея. Защото наистина си повлияват пазара. Става много високо, волатилно цялото нещо. И ако сте ако сте ентернали трейд и да кажем или сте на загуба или на печалба при високо волатилен пазар, стоп лоса ви до хайст бубу, така да е цивилизовано, до хайст бубу. Не работи. И ако сте фъндета ви е ай. Ако сте на лайф акаунт, като цяло вашите пари са ай. Път е чантата и за хляб. Така че трябва да знаем как да протектваме своя капитал. Това е едно от нещата, които трябва да знаем. Да. Ето това да кажем е сайта, който аз използвам и съм най-доволен. Ето това е сайта. И тук ни излизат всичките новини за тези неща, които ни интересуват. Ето това са настройките, които аз ползвам и съм доволен. Просто ето така се дават по принцип. Да ги върнем по дефолт как са. Ние единственото, което е, махаме жълтия фолдър и тези неща, които не търгуваме. Това и това. Даже това мога да остане, защото го търгуваме към нещо. И тук си слагаме филтъра. И ето това ни е всичко, което имаме за днес. Това са новини за днес. И тук си пише новината за японска иена. Японска иена, долар. Паунд, долар, за всички какво се отнася. И това е за 7:30 вечерта какво се е случило. Но има определени новини, които наистина много поклащат самия пазар. Като, например, ще ги изредим, които аз съм забелязал и избягвам когато ги има. Едното е CPI, PPI, FOMC, Powell Chair Speaking. Това е когато Powell Chair или Павлинчо Стола реши да каже
И пазара прави. Трудно е. Да. Нали, казахме ги CPI, PPI, FOMC, Павлинчо като почне да говори, Retail Sales. Това са новини, които като ги има, избягваме да трейдваме. Просто ако са нещо от сорта, да кажем, излизат след обед. Ето тук се и пише кога излиза, дали е AM, дали е PM. За който не знае, AM означава, че е сутрин, PM означава, че е вечер. Би трябвало, и съм почти сигурен, че автоматично се настройва според часа, който е за нас. Ето тук си го пише часа отгоре, тук долу. Има минута-две отклонение, но това нас не ни пука като цяло. Но можем и да дадем пример. Ето това е от днес, от 5 часа. Това е от 5 часа. И можем да скочим на чартовете. И гледаме най-обикновен чарт. Това ще го махнем. Виждаме най-обикновен чарт. И докато си върви нормално, това са сравнително голями кендали. Като се сумнат, се вижда. И искам да забележите новината в колко е излезнала. В 5 часа. Ето тази също. 5 часа. Хоп. Изклик. Така. Виждате ли колко е часа? Отдолу. Ето тук пише часа колко е. Точно в 5 часа излиза новината и ни се получава едно много страхотно така движение, което на база сравнение кендали с кендал, кендали с кендал е доста голяма разлика. Ние избягваме ето това нещо. Защото тук е кумси-кумса. Но точно да го кажем CoinFlip, а ние тук се стараем да използваме процента в наша полза. Спрямо знанията, които имаме, процента успеваемост да бъде при нас. Та. Най-важното е да се запишат тези новини, които се избягват. CPI, PPI, FOMC, Retail Sales и Power Chair Speaking. И другата новина, която е важна, тя е White Folder. Като цяло тия папките отпред, където са, тази е бяла. Ако трейдвате, да кажем примерно, австралийски долар към долар, паунд към долар и е нещо свързано с долар и видите White Folder, който е бял фолдър, бяла папка, сета е, но и също е, да пише Bank Holiday. Това означава и нали си пише и на валутата. Да кажем всичките, които сме гледали, всички са свързани с долара. И виждаме как пише Bank Holiday. Ще пробваме да върнем малко, мисля, че го имаше някъде наскоро. И така как изглежда. Оп! Ето. Целият ден, евро, Френската банка почива, Италианската банка почива. Ето тук сме имали Retail Sales, Unemployment Claims. Това също е силна новина, но е една идея по-лека. Но ето това Retail Sales е много силно по принцип. Ще се върнем пак да го погледнем. Така. 15 август. Колко? 15 август, 3,5. Да не успея да скелна до там по принцип. На половин час ще стане, но няма да си личи толкова. Така. Няма да си личи ли? Изобщо не си личи. 14, 15 август. Ето е разликата. Само че на мен тук трябва да ми е плюс 2 по принцип. Нарочно съм си го направил плюс 3. Не. Чакай. Чакай малко,
тук е имало забавяне. Тук първоначално отишло надолу и тук е отишло нагоре. И ние се опитваме да избегнем ето тези ситуации тук. Защото да кажем първоначално се вижда, че нищо не става, изведнъж прави и отпушва на някъде и бъде го настигне. Няма как. Та, важното е, което трябва да се запомни. Така, важната част. Наистина важната част. Мисля, че ще е по-добре, ако го направя тук с текст. Да кажем, гледаме за долар. Имаме нещо, просто нещо към долар. Имаме нещо към долар. И гледаме тук какво пише. Като се отвори фолдъра си пише. Имаме actual и forecast и previous. Previous е предния път какво е дадено, какъв е бил actual. И тук си пише, когато излезне самата новина. Actual greater than the forecast is good for currency. Това за долара. Ако actual пише... Мискликна пак. Ще му пиша малко скетче, колкото да запомня. Ако actual ни е по-голям от форкаста, спрямо долара. Даже ще го дръпнем така в страни. Да може да го направя разбираемо. Да го обясня по-елементарно. Това за сега още не ни трябва. Но е това. Когато се казва actual е по-голям от форкаста, тогава това означава, че е добре за валутата. Означава това нещо. И това означава, че ще се дига или ще пада пера, който търгуваме. Не. Означава точно обратното. Ето за това е до този момент. Защото ние никъде нямаме долар към нещо. Имаме нещо към долар. Тук е разликата. Ще начертаем и за друго да се покаже, да видите какво говоря. Направим ето по този начин, да мога да се разбере. Actual по-голям от форкаста за USD. Ето така. Много неон. Няма да се вижда. Така, това се отнася за долара. Ето това е за него. Но в действителност, той е пер към нещо. Да кажем паунд към долар, йена към долар, евро към долар, австралийски долар към американски долар. Това е US долар. То е следващото. Де факто на нас пера, който имаме, ето това нещо. Ако тук е било нагоре, actual е по-голям от форкаста и казваме, че е добре за валутата, на нас за трейдовете е точно обратното. Точно на обратно. Ето това трябва да се запомни. Ако искате си и запишете. Първоначално и на мен ми беше малко сложно докато го запомня. Даже правя по-така да се вижда както трябва.
Да е горе-долу като хората. Така. Ето това е нещо. Ето това е на нас. Това ни интересува. Даже това искам да го напиша, мисля, че ще изглежда по-правилно по този начин. Ето така. Това е целият смисъл. Ето това трябва да се разбере. След това горе-долу можем да определим посоката. И по това. Имаме още един така леко допълнителен информатор. Новините. Като знаем вече как да ги използвам. Казвам, ще дрънкотни штори там, а няма как. Не се търпи. Съм си от нас. Това е за долара. За повечето, да не кажа всички останали валути, ако даже ще го и направим по този начин. Това на домързяно тук ще го направя. Ето по този начин. Така. И не мога годия. Здраве, да, така. Да кажем, това ще важи за, примерно, за паунд. За паунда, например. Това ни е паунда на нас. Така. Това ни е за паунда. Ще го ползвам след малко. Това ни е на нас. Форкаста да е по-голям. Shit. Тук ще ви объркам. Това ще го продължа след малко. Това ще е след малко, защото ще ви объркам. Да го кажем по-скоро както трябва. Много съжалявам. Така се почувствах и аз. Не искам да ви обърквам още. Така. Това е. Actual да е по-голям пак за така. Казахме, ако actual е по-голям от forecast, е добре за валутата. Is good for the currency. За долара, ако actual беше по-голям от forecast, is good for the currency, bad for trades. Предвид, ако е уж за лонг в новините американския долар,
За трейдове на обратното, защото е нещо си към долар. Както казваме, паунд към долар. Доколкото паунда, той е отпред. Ето да кажем, тук е паунд към долар, евро към долар, австралийски долар към американски долар. Има съпоставка точно. За паунда, щом той е отпред, при него значи е друго правило. При него е точно е този момент. При него е ГБП. Нещо си. Това е разликата. Почва ли да има смисъл някакъв? Щом тук как ще е по-голям? Ще го напишем това. Също. Надявам се да е разбираемо по този начин. И това, щом ни е така, за паунда. Казах, че го използвам сега. Това означава, че на нас ни е нагоре. И щом е нещо, паунд към нещо си, то точно това следва. Че тук също е нагоре. А при долара е обратното. Защото паунд е паунд към нещо, а при долар е нещо към долар. Това е малко сложната част, докато се схване. Това е трудното. Просто това е тънката част, която трябва да се разбере. И минаваме сега за следващия пример, който трябваше да го свършим преди това. Това, за да не се объркаме. Марш така. Ми премести и да ги пишем наново. Тук вече, ако форкаста ни е по-голямо такшово, ние де-факто пак имаме това. И щом вече знаем форкаста, че е по-голямо такшово, това означава че сме надолу. И щом сме паунд към нещо, означава, че паунд към нещо също е надолу. Ако е за долар, това е ето по този начин. Пак да го разграфим. Повторението е майка на знанието. Ето по този начин. Ще пробваме да са, ще бъде както трябва. Ето това е нещо за новините. Ако форкаста ни е по-голямо такшово, само че сега говорим пак за долар. За USD. Тук вече работи по коренно различен начин, защото имаме нещо към долар. И щом forecast is greater than actual, ако forecast е по-голямо от actual,
Това означава bad for currency, лошо за валутата, но. Идва голямото но. Добре за пера на търгуване. Добре за трейдове. Преди bearish новина за USD, bullish новина за pair към USD. Making sense вече някакво. Starting to make sense. Extra sense. Sense. Малко съм бил изкапан. 3 дена ще стискам. Добре. Общо взето това е днеска. Днеска няма какво повече важно да кажа. Поне аз мисля, че няма нещо. Ако изпусна, утре ще си довърша, така че утре си е за утре. Така че мога да ви кажа само рапърското кепи и peace out.